Продължаваме с поредицата относно аспекта, който се случва днес между Венера и Юпитер. Но има нещо още по-интересно. Общо 3 важни събития се случват същия ден. И това е огромно всъщност. Ето къде става още по-интересно. Квадратурата Венера-Юпитер не се случва изолирано. На същия ден се случват 3 мащабни астрологични събития. И когато научих това, си помислих: добре, Вселената наистина не си играе тук. Първо се случва Венера и Юпитер днес около 18 часа вечерта, която по това време се усъвършенства. Тогава напрежението достига своя връх. След това, само около 4 часа по-късно, около 10 вечерта, Слънцето образува точен секстил спрямо Уран. Секстилът е подкрепящ ъгъл от 60 градуса, а Уран е планетата на внезапните пробиви, иновациите и пробуждането. И точно когато целият този натиск се натрупва от квадратурата на Венера и Юпитер, изведнъж се появява този проблясък на брилянтно прозрение. Сякаш Вселената казва, че ето го решението, ето го пробивът, ето го пътят напред, който не се е виждал преди. Мисля, че този секстил на Слънцето с Уран ще бъде невероятно освобождаващ. Това ще ти помогне да видиш нови възможности, нови пътища, нови начини на съществуване, които ще те освободят от стари модели. И тъй като е секстил, не е по принуда. Това няма да се случи по принуда. Това е възможност, но трябва да се възползваш от нея. И тогава, и това е най-голямото, тази нощ в 3:23 часа има новолуние на 28 градуса Риби. Това е последният градус на зодиака преди всичко да се нулира. В астрологията 28-ят и 29-ят градус се наричат аноретични градуси и представляват завършване, приключване, кармични окончания. Така че това новолуние не е просто някакво новолуние. Вярвам, че това е мащабна церемония по закриване на цялата астрологична година. Всичко, което се е изграждало, всичко, което е трябвало да бъде освободено, всичко, което вече не е подравнено, това новолуние го запечатва. И само 2 дни по-късно, на 20 март, Слънцето влиза в Овен, а Меркурий се установява директно, с което официално започва новата астрологична година. Така че 18 март днес е буквално последният ден от стария цикъл. Това е последният праг преди всичко да се промени. Разбираш ли защо това е толкова важно? Преливането, което се случва на 18 март, не е просто временен изблик на енергия.
Мисля, че Вселената изчиства всички стари отломки и те изпълва с точно това, от което се нуждаеш, за да стъпиш в тази нова глава, но само ако си осъзнат за това. Само ако обръщаш внимание. Може да се чувстваш сякаш преговаряш със себе си. И това е абсолютно нормално. Нека ти разкажа какво всъщност може да се почувства в ежедневието, защото мисля, че това е, което хората наистина искат да знаят всъщност. Например, как ще се прояви това? Може да се окажеш в ситуации, в които буквално преговаряш със себе си. Една част от теб иска да направи смел ход, да напусне работа, примерно, да започне някакъв бизнес, да каже на някого как се чувства, да инвестира в себе си по един наистина нов начин. И друга част от теб си казва: ами стабилността, ами семейството ми, ами емоционалната ми безопасност. И може да се почувстваш заседнал между тези два гласа. Или може би си във връзка, в която единият от вас иска повече свобода и независимост, а другият иска повече обвързаност и близост. И изведнъж това напрежение, което тлее, достига своя връх. Изисква се разговор, резолюция. Или може да се прояви финансово. Може би си играл на сигурно с парите, не си инвестирал в себе си, не си поемал рискове. И изведнъж се появява тази възможност, която изисква скок на вярата. Юпитеровата част от теб казва, че това е в изобилие, това е обширно. Трябва да кажа да. Но частта с рака казва, че имаш нужда от сигурност. Трябва да защитим това, което имаме. Ключът е да не заглушаваме нито един от гласовете. Ключът е да се намери синтезът. Добре, ще поема този смел риск, но ще го направя по начин, който все пак уважава нуждата ми от безопасност. Ще изградя основа, докато скачам. Това е интеграцията. И честно казано, и аз самата съм преживявала това. Имала съм моменти, в които си казвам: искам да направя нещо голямо и смело, и веднага се включва частта от мозъка ми, търсеща безопасност. И това, което се научих, е, че самото напрежение е много продуктивно. Това ме кара да мисля по-внимателно, да планирам по-мъдро, да се уверя, че не само съм безразсъдна, но и не играя на твърде малки неща, че да пропусна възможността. След днешния ден, след 18 март, нещата започват да се развиват много бързо, наистина бързо. Ето какво мисля, че ще се случи. 18 март ще се усеща интензивно, вероятно малко объркващо, може би дори хаотично за някои хора. Движи се много енергия, много емоции, много осъзнавания. Но тогава, на 20 март, когато Слънцето влезе в Овен и Меркурий тръгне директно,
Все едно някой е изстрелял стартов пистолет. Всички прозрения, намерения и пробиви от енергията на около 18 ще започнат да се проявяват много бързо. Нещата, които са били заседнали от месеци, изведнъж ще се отлепят. Разговорите, които трябва да се проведат, най-накрая ще се проведат. Възможности, които бяха замразени, ще се отворят. Проектите, които бяха забавени, ще наберат скорост. Наистина вярвам, че следващите няколко седмици след този портал ще бъдат едни от най-динамичните, бързо развиващи се и трансформиращи седмици през цялата година. И ако използваш днешния ден 18 март мъдро, ако засадиш правилните семена, зададеш правилните намерения, вземеш правилните решения, тогава ще видиш и много бързо резултати. Но това е и причината, поради която сенчестата страна е толкова важна. Говорих за нея в втора част. Можеш да изгледаш това видео. Ако дадеш прекалено много обещания на 18, ако кажеш да на неща, с които всъщност не можеш да се справиш, ако се пренатовариш финансово или емоционално, всичко това ще се срине през следващите седмици. Затова бъди честен със себе си, бъди реалист, дори малко ограничен. Какво всъщност правим на 18 марта? Какво ти препоръчвам да направиш днес? Първо, създай пространство за себе си. Това не е ден, в който да претоварваш графика си. Ако можеш, отдели си малко време за тишина, особено тази вечер, преди да настъпи новолунието. Това е силен момент за определяне на намерения и е добре да си с бистра глава и здраво стъпил на земята, когато го правиш. Второ, бъди наистина честен за това, което искаш, а не за това, което смяташ, че трябва да искаш или за това, което другите хора искат за теб. Какво всъщност желаеш? Венера в Овен те моли да бъдеш безкомпромисно ясен по този въпрос. Запиши го, кажи го на глас. Трето, запитай се как можеш да последваш това желание по начин, който също така уважава нуждата ти от емоционална безопасност и сигурност. Това е интеграционната част. Не избираш едното пред другото. Търсиш начин да имаш и двете. Четвърто, обърни внимание на внезапни прозрения или моменти на пробив, особено вечерта. Този секстил със Слънцето и Ориан може да ти поднесе решение, за което никога не би се сетил сам. Не го отхвърляй, запиши го, обмисли го сериозно. И пето, задай намеренията си за новолуние с разбирането, че това е както завършване, така и начало. Какво си готов да освободиш? Коя глава се затваря? Благодари, уважи го и остави да си отиде. След това се задай намерения за това, което искаш да създадеш в този нов цикъл. И честно казано, бих искала да споделиш какво се случва с теб в коментарите, защото наистина вярвам, че всички преминаваме през това заедно и споделянето на преживяванията ни помага на всички ни да го осмислим. Благодаря ти, че беше тук. Ако не си се абонирал, абонирай се за канала и ще се видим в следващото видео.